предаване на журито от часто и също така 3 иронични места, можем така да ги наречем. Така ще бъдат връчени сертификати и грамоти за първо, второ и трето място. Започваме с първия сертификат. А той се присъжда на Преслав за най-самотното изпълнение. Браво на Преслав! Ръкопляскайте! Погледи, покажи го сертификат. Преслави, покажи го. Да. Също така ще връчим сертификати на Кремена и да я поздравим за нейното чуждоезиково изпълнение. Заповядай. Аплодисменти, силни. Кремена, обърни се напред, покажи сертификата. Покажи го. Да, браво. Присъжда се сертификат на Милица за нейното най-дъвчащо изпълнение в тази. Да. Хем, обяснихме, че не трябва. Притесних се. Ето започваме и с грамотите. Трето място Мария Йоана Донкова. Браво на Мария! Мари, обърни се да покажеш грамотата. Да. Може да минеш да ти я ламинират. Прекрасно. Второ място ще връчим на Марина Георгиева. Браво, Марина! Аплодисменти за Марина! Марина, покажи се грамотата.